Уникални кукли в народни носии от цялата страна са сътворили златните ръце на Димка Андреева от село Тополи, Варненско. Наскоро в дома й бе отворен и своеобразен музей. Димка е бивш учител и чрез своята фондация за рехабилитация и социална интеграция на хора с увреждания от няколко години печели проекти към социалната програма на община Варна. Какво е накарало бившата учителка да започне да се занимава с този уникален занаят? Откъде е наследила майсторлъка си? Както и какви са амбициите й за мащабен етнографски куклен комплекс, научаваме от самата Димка Андреева. Първо, тялото на дървената конструкция си я рисувам аз, правя си аз и съпруга ми я стругова. Там вече имаме дърводелски струг и всичко той си ми прави. Стругова го, ама той ми го прави както аз го искам. В начало не бяха такива, но сега вече всичко си има. Разходете се до село Тополи. Близо е. Там, в скромния музей на Димка, пред вас ще оживее светът на фолклорните кукли, носещи самобитността на българите, сътворени с много майсторство и любов.